Успехът означава неуморен труд. Означава да преминеш отвъд границите на собствените си възможности. Успехът е в съзнанието, мислите, във всяка трудност и във всеки страх. Успехът е вярата, стабилността и вдъхновението. Urban Heights. Вдъхновен от съвършенство. Подписах договор за френската организация Hexagon, когато ще се състои на 23 ноември. Ти знаеш кой ще ти бъде съперник вече? Да, абсолютно знам. Може ли да разкриеш или не трябва? Мога да разкрия, не е тайна. Дори да не е UFC, нали? Ще се радвам много да съм точно в една от големите организации, да се докажа там като име и живот и здраве шампион. На мен много ми харесва, че съм заобиколен от хора, с които имат много критично мислене. В смисъл, казват си нещата, както са примерно Влади. Ако някъде греша, той винаги ще ми го каже. Шампиони на лапи и на круша има много по залите, нали, където изглеждат много, много атрактивни, като ги видиш в Инстаграм, ама в крайна сметка идва деня на мача, влизаш в клетката и си ти. Хората се чуят, примерно, страх ли ние, като влезем в клетката, не ли е страх, какво изпитваме? Еми, то е нормална реакция да не е страх. В смисъл, ти не може да си смел без да те е страх. Казвам Александър Христов и казвам благодаря ти, че дойде на гости при мен. Благодаря ти за поканата, аз също. Голяма новина има сега покрай теб. Може ли да я нареча най-съществената, която се е случила в твоята кариера до момента? До момента със сигурност да. Със сигурност. Може да кажеш за хората, които не са запознати? Значи, подписах договор за френската организация Hexagon, когато ще се състои на 23 ноември. И така, в смисъл, това е много голяма така стъпка за мен и за кариерата ми като професионален спортист. Логично въпрос е първият. Как се стигна до това предложение, до тази опция, тази възможност? Благодарение на менеджер ми Никола Танасов, също така от екипа на Любо Гежев се свързват с него с предложението за там. Съответно, той я предава на мен и ние с треньора ми Влади Кънчев погледнахме противника, преценихме го и съответно приехме мача. Голям човек е Влади Кънчев. Абсолютно да, буквално. Голям фен съм му, той знае много добре, познаваме се от доста време. Да. Гостувал ми е и при всяка една възможност, когато имам опцията да разговарям с него, се възползвам, защото той не обича много да се натрапва в общественото пространство, но благодарение на вас, по-младите, така да кажа, състезатели, с такива риочите, както правите забавни и с... Абе, Алекс, играеш и на Bulgarian Open. Давай ще игра. Е, готов ли си? Давай, готов съм, защо да не съм? Къде си тръгнал ти? Сега ме е боец, не си грапор. Е, ти какво искаш да ме пробваш ли? Ей, сега ти разказах играта, тренер. Вземи това на кондачок. Леле, как здраво ме хвана. Ай, 20 кила под мен. Трябва да измисля нещо. Мисли! Чайче, пърсец! Иначе, нямаше да стане. Трябва да прихванеш и главата, и гърба, глъп, да стане хубаво. Ще не ще, аз му казах, че не трябва да бъде излишно скромен. Той е излишно скромен, но за това, което може и за това, което прехвърля сега към вас като способности, като майндсет, както се казва, като настройка, да, е безценен. Да, абсолютно. В смисъл, съгласен съм с всичко, което казваш. Влади наистина е много скромен, в смисъл, умерен е във всичко. И наистина сега с тези рилсчета, където казваш, където почнахме да ги правим, тя ги правим, за да може малко да разчупим
да кажем, обстановката, за да може да се рекламираме. Mm-hmm. Ти виждаш, че дори топ бойците в UFC го правят. Сега не е нужно да изброям, нали, Шон Омали, Мераб Двалишвили. Дори и Алекс Перейра го прави. Алекс Перейра, точно който така. Който не искаше да говори в началото. Да, да, абсолютно, точно. Така че, мисля, че добре се получава. За сега ще има още. Получава се много добре. Той като ми беше на гости, тогава бяхме в другата, в голямата зала. Mm. И той каза, че просто го няма това като рефлекс създаден, да бъде социално мрежово активен, да бъде... Да, да, по-скоро. Но с течение на времето всички вие осъзнавате, че присъствието в медийното пространство, дали ще бъде в някакъв формат да гостуваш, дали ще бъде в собствените си канали, които да развиваш, е оръжие. Това е нещо, от което можеш само да имаш полза. Няма как да имаш недостатък, освен ако не си най-тъпото същество на света и не гостуваш навсякъде да говориш само глупости. Защото тогава спадаш към една друга графа, която вместо да си Валери Божинов, да речем, ставаш Божинката. Ставаш смешка. Абсолютно. Това си е, както го каза, точно оръжие. Само просто да знаеш как да го използваш. Съответно, ние гледаме да го направим забавно. Хората да видят. Примерно взимаме някой скетч от чужбина, където са го направили, но го правим с нашите лица. Така хората виждат Влади Кънчев, примерно, съответно и мене. И си казват, аз това съм гледал някъде, но виждат познатите лица. И така им става забавно и интересно. За самия теб сега, какво означава тази крачка, която правиш с Френската верига? Аз съм коментирал техни гала вечери и трябва да кажа, че са на много добро ниво, като за Европа. Да, точно така. Ами, какво означава за мен? Значи, първо това наистина е голяма крачка. Сега за първи път излизам в чужбина да се бия. Съответно, подготовката е на... За предния ми матч беше на голямо ниво, сега още по на голямо. Правя спаринг с различни хора и така нататък. И ако я взема тази гала, нали, тази победа, после може да ми се отворят много други врати. И съответно да... работим за по-добри оферти с менеджера ми и така. Това ли е по принцип върховната цел? Аз виждам, че ти не си от тези бойци, които започват с много, много голям обем от срещи тук в България. Се опитваш като че ли още на старта да си зададеш едно високо ниво? Значи, мислил съм си точно това, което казваш. Направих, нали, сега две срещи в България. Мислих си за още. Щях да се бия на Брейв, просто поради обстоятелства не се получи сега лятото. Бях готов и за там. И щеше да е хубаво да направя още няколко матча преди да излезна, но просто получили сме предложението, обсъдили сме го, обмислили сме го, както с менеджера, така и с Влади съответно. И сме приели. Просто виждаме, че противника не е някой, който е, който не може да бъде превъзмогнат. Ти знаеш кой ще ти бъде съперник вече? Да, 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 абсолютно знам. Може ли да разкриеш или не трябва? Мога да разкрия, не е тайна. Казва се Закария Хамоу, не знаеш какво беше фамилията. От Франция е. 1-0 му е статистиката, сходна с моята. Нали, аз съм 1-1. И така, там се подготвя, гледам във Франция. Но чисто физически не е нещо повече от мен или... Да си кажа, не мога да го превъзмогна, така че всичко би трябвало да мине по план, стига да си направя сега лагера правилно и да се настроя психически. Като предизвикателство ли приемаш това, че твоята категория е обикновено на най-изпилените, на най-намиращите се в най-добра форма състезатели или като недостатък? Имаш ли проблем с постигането на килата или се движиш в тези параметри? Не, абсолютно никакъв проблем нямам с свалянето на килограми. Винаги съм си влизал в категория, свалям си ги лесно, защото правя метода с водата. Mm-hmm. Сигурно се запознат с него. Привленски, Стоянката ми беше на гости и го каза. Той има 4 или 5 разновидности и според зависи какво работи за теб. Дали ще бъде с периодично намаляване от 9, 7, 5, 3, 1 и 0 на края литра периодично, с течение с наближаване на срещата, или ще бъде по-резкия вариант, който е 8, 4, 2, 0. Не, по-скоро първият вариант правя аз. В смисъл сега за... Според зависи колко време ти остава обикновено. Ми по принцип свалям килограми една седмица преди самия кантар. Mm-hmm. Защото идеята е, нали, да тренирам на естествените ми килограми, за да може и силата да се седи на тези килограми и просто за кратък период да сваля килограмите, но после аз си ги връщам, нали, възстановявам след кантара и пак си имам силата. Но за сега никой не ми е било проблем свалянето. Сега сте доста благодетелствани. Ние едно време, както ти споделих, аз съм бил състезател преди 20 години. Mm-hmm. При нас нямахме такова ноу-хау, нямаше не беше толкова развито възстановяването, подготовката. Ние обикновено идваха
и ни казват 2-3 седмици преди състезание, трябва да свалиш 10 кг. И какво правихме? Слагахме шушлиците и се качвахме горе на Славия да тичаме. Да. Обикновено си заминаваше и голяма част от силата, голяма част от мускула, защото нямахме, пак да кажа, толкова напреднали способности, вариации за подготовка, за възстановяване. Сега сте доста благодетелствани, защото буквално можеш да влезеш онлайн някъде в интернет и хора, на които имаш доверие в това отношение от към подготовка и възстановяване, можеш да изслушаш включително за матрици, за аденозинови рецептори, абсолютно, за всичко до последния детайл, нещата, които учиш в НСА. Да, да, точно така. Аз именно този метод за водата го знам от Влади, така че, но и другото, което е, че това поколение, където съм аз, и просто спорта се развива много бързо, много неща се променят и съответно сме облагодетелствани точно с тези работи, където казваш, можем да получаваме голяма информация от интернет, съответно различни източници и така. Колко килограма си иначе в така свободното си ежедневие, когато нямаш среща? Ми 68-69, аз се бия на 61 и 200. Тоест не ти е толкова съществена разликата, не е нещо невероятно за постигане. Да, по принцип Никола ми беше предложил да играя на 57 на долната категория, но тогава му отказах, защото му казах, Никола, в университета има момичета, къде тежат повече от мен, ако сваля на 5-7. И просто отказах. И по-добре се чувствам аз самия и на 6-1. Нали? То пак може, но трябва много време. Да. И второ, ще замине малко и от силата. Няма да, как. Абсолютно. 10 кг вече си 10 кг. Даже над 10 кг. 11-12. Така че според мен няма смисъл. Какво мислиш за тези драстични weight cut-и, които виждаме в световен мащаб? Не съм им. Имаше една среща, спомням си да ти споделя само преди един коментар на матч на TJ Dillashaw. Значи не е било много скоро. Спомням си, че го гледах на кантара, наистина се оплаших, защото човекът беше само bone structure, само костната му структура беше останала. Лицето му беше изцяло впито навътре, скулите, всичко очертано като на череп, като на скелет. Никой не може да ме убеди първо, че той не е възстановявал IV интравенозно. Нали, това е забранено в момента в UFC, но никой не може да ме убеди, че той не го е направил. Защото той до следващия ден беше върнал повече от 14 даже килограма. Нали, опитвам се да ги сметна либрите в килограма. Да, да, да. Това вече ми се струва, че е крайност, от която никой няма полза. Защото както после се видя и с него, и с много примери мога да ти дам в UFC, тези тежки сваления на килограми после водят до брутални контузии, които даже голяма част от тях в случая на Dillashaw са необратими. Еми, значи, виж, моето мнение за това драстично сваляне на килограми, аз по принцип не съм фен, но както казваш, на кантара, когато примерно сега на последния матч на Кейдж Стил, където бях, всички бяхме така, всички, нали, скулите, брадичката, и ако сваля на килограми, спомням си, имаше един немец, където игра с нашето момче. Да, Руси. Той беше свалил доста. Той беше свалил сигурно 14 кг, мисля, че аз си писах с него тогава. И доста, аз и с него точно това коментирах, че реално, когато мозъкът ти се обезводни, ставаш по-податлив на нокаут. Затова не е хубаво да се свалят прекалено много килограми. Но пак е много, много зависи, понеже в UFC играят много пари, като ти предложат големите пари, почваш да си мислиш повече за тях, отколкото за че ще свалиш още 3 кг, нали? Да, така е. Според зависи от мотивацията, но все пак в дългосрочен план, ако погледнеш напред във времето, не е особено разумно това да се прави. Не, изобщо. И аз точно затова ти казвам, че не бих свалял и на 57. Е, ти си много млад още. Те първа пътя е пред теб. Да, и това да е. Ама да не се заричам, да не казвам никога. То пак според зависи каква е мотивацията. Да. Къде виждаш крайната точка? Защото не можеш да се насочиш към един спорт, както в случая с смесените бойни изкуства, и да не си представяш крайната точка. Крайната точка за повечето от вас е някой от трите, четирите големи вериги. Ими, да, мислил съм си го. Дори да не е UFC, нали? Ще се радвам много да съм точно в една от големите организации, да се докажа там като име и живот и здраве шампион. Къде се поставяш ти в момента, считано към настоящия момент? Ако предполагам, че гледаш големите вериги, да, срещите, които са там, къде съвсем честно можеш да поставиш себе си като способности и умения, които си натрупал до този момент от развитието си?
Питам те, защо те питам? Някои от нашите момчета са малко заблудени. Те си представят, да, че изведнъж отиват в NFC или в UFC и вече са на нивото на дори на Колби, ако щеш, който е циркаджия. Да. Или и изведнъж излиза срещу тях някой като Лион Едвардс и ги унищожава. И по този начин ги пречупва за много дълго време напред. Аз съм казвал и преди в мое предаване. Аз като коментирам дебют на наш състезател в чужбина, който е от голямото добро утро, да се вижда там, че не. Mm-hmm. Още първи път, в който получи удар, и ти виждаш как зеницата му става е така, защото той не може да повярва, че е инкасирал такъв удар. Първо, защото на тренировки не си дават зор, нали, с този се познавам, с този сме приятели, тук не мога да правя тежък спаринг. Това вече говоря за некачествена тренировка. Нали? Да. Но, да. Съвсем честно ти как ранкираш себе си? Значи, считано към този момент. Да, да. Значи на мен много ми харесва, че съм заобиколен от хора, с които имат много критично мислене. В смисъл, казват си нещата както са, примерно Влади. Ако някъде греша, той винаги ще ми го каже. И имам за себе си, нали, горе-долу, според мен, реална представа. Така че не смятам, че ето сега съм веднага за UFC. Трябва още да натрупам опит. Това е абсолютно сигурно. Съм сигурен в това. И тогава вече да почна да гоня големите организации. Дори да не е UFC, дори да е организация като Октагон, която също не е, нали, малка. Просто трябва да направя още някои неща преди да стигна до там. И, но това, което, нали, умея и го имам, е, че имам търпението, за да постигна тези неща. Да изчистя още неща, ако щеш, в играта ми, в психиката. Какво имаш да изчистваш? От към техника, може би? Ми, винаги има какво да научи. Това са смесени бойни изкуства. Винаги има. Това е една цяла вселена. Mm-hmm. Винаги има какво още да се научи. Трябва да изпитам себе си още в ситуации, в клетката. Ето тия състезания, примерно по жилжито, също там виждам някакви ситуации, нали, където се разиграт, после да мога да ги прилагам в клетката. Просто има много неща. Не можеш да кажеш, дори един човек на 35 години, примерно да е професионалист, пак не може да каже, че знае всичко от ММА. На колкото и години, да. Да. Обикновено като някой ми каже, че вече знае всичко и е стигнал максимума, вече си имам едно на ум за него. Защото човек наистина се учи докато е жив. Абсолютно. Вчера, онзи ден ми гостува един много голям мой приятел, голям човек, в буквалния смисъл на думата. И той каза, че е присъствал на състезание по граплинг и по жишицу, въпреки че той е 4 години по-възрастен от мен. И каза, че от едно от момиченцата е научил нещо ново. Ето. Той казва, аз съм на определена възраст вече, но това не ми пречи да съм отворен към всякакви неща, които съм готов да приема като съвет, като нещо, което трябва да попия, нещо, което може да ми промени представата за част от нещата. Да, абсолютно. Винаги има какво да се научи, винаги има някъде, където може да се подобриш повече, да вземеш някои неща. Просто аз съм такъв, че първо имам търпението да мина този път, второ подлежа на критика, в смисъл приемам мнението на треньора, на съотборници, където ми казват да поправим някои неща. Ти си истински щастливец да имаш Влади за треньор. Това мога да ти го кажа. Защото да, защото той, реалната му оценка за нещата е като никоя друга. Той е толкова самокритичен, че е склонен в среща, в която е нокаутира съперника, да речем, за 40 секунди да си намери 50 грешки. Защо това не е направил, защо това не е направил? Да, толкова е самокритичен, че ти се заразяваш от това. Ти няма как след това да летиш в облаците и да казваш, че си най-добрия, при положение, че треньорът ти си намира в своите срещи грешки и неточности. Това е до хубавото на Влади, че винаги каквото съм имал като грешки, като недостатък в играта ми и така нататък, винаги ми го е казал. Никога не увърта, никога не пробва да ми го каже по заобиколен начин. Казва, Алекс, така и така. Това е едно от нещата, един от параметрите, по които част от момчетата в България грешат. Те се заобикалят от yes-мени, от такива, които през цялото време вървят до тях, докато им вървят срещите обаче, докато са по възходяща линия. Тупат ги по рамото и им казват, супер, ти си номер едно. Ти си, бе, супер, гледай, цят, как го извъртя тук, как го намери. И те никога не са критични, те никога не ти казват какъв ти е бил недостатък в тази среща. Като не ти казват къде ти е недостатъка в срещата, ти няма как да се подобриш за следващия път. След това настъпва първата загуба,
те си тръгват, защото така са устроени. Да, разбирам. Никой не печели от това да си заобиколен от ясмени. Никой не печели от това нещо. Никой, никой. Абсолютно, абсолютно съм съгласен. Това ти казвам, че просто съм заобграден от хора, които ме държат здраво стъпил на земята, казват си ми нещата както са, без да витая някъде в облаците, за което много се радвам. Просто аз така съм си го направил. Аз се заобградих с такива хора, като Влади, като Емо Низиров също. Емил е да. Страхотен човек, той ми е много добър приятел. Смея да кажа, че е много свестен. Много, как да кажа, много разбран. Ако влезеш в магазина, ако влезеш в магазина на Eco или Echo Fightwear, не знам как се нарича, да. Страхотен магазин, подкамвам всички да се вземат от там спортна екипировка. Влизайки там, ти виждаш един супер скромен човек, който ти се усмихва и казва: "Добър ден, с какво мога да ви помогна?" Никога не може да предположиш, че този човек може за 15 секунди да те разгуби. Да, по принцип, ако не му видиш чупените уши, със сигурност влизаш в магазина, миналия ден ходих при него, нещо минавах там просто да го поздравя, че те ще се Достоевски. Абсолютно. Никога няма да разбереш. Да. Неговия heart rate, неговия сърдечен ритъм обикновено е минусови показатели. И въпреки това, в момента, в който кажат fight, той вече е различен човек. Да, абсолютно. Ама ето, това ти самия стигна до тия заключения. Как да бъда някой, който витае в облаците, като съм заобграден от такива хора, които са здраво стъпили на земята и знаят кои са и какво правят. Кажи ми за мача на Кетч Стил, за тая анаконда, която си хвана. Да, пак ти го коментирах. Да, знам. Само, че тогава на английски беше. Беше истинско предизвикателство, защото колегата, който по принцип си върви с тази организация, настояваше да говори през цялото време. Тук те ме пускаше за малко и аз гледах да се включи с което мога. Ами, откъде да започнам? Смених няколко опонента. Първо трябваше да се бия с едно момче. Но то последно, да, знам. Да, но ми отпадна. Марчела също ми е била на гости, така че и аз поназнавям някои от нещата, ги знам предварително, даже вие още не сте разбрали. Супер, просто споменавам, нали, за хората, които ни гледат. Да, смених няколко опоненти. Първото момче мисля, че се отказа поради здравословни причини. След това преговаряхме с още няколко. И в крайна сметка Марчела, по едно и също време намерихме, между другото, ние търсихме, намерихме момче, съответно и Марчела намери човек, съответния ми противник и просто приехме на Марчела, сметнахме, че е по-коректно. И тогава, нали, аз идвам от загуба, нали, дебюта ми е на Бушидо. Да. И съответно ми беше много важно да я взема тази победа и чисто много време отделих за подготовка. Аз първо много време знаех за самата гала, че тя има и така нататък. И освен физически, чисто и психически много време се нагласях, защото, айде да не казвам спортистите, но обикновените хора, те си мислят, че всичко е до физически качества. Влизаш, виждат ме, нали, здрав съм, прав съм. Те преценяват даже голяма част от тях само като външния вид. Абсолютно. И си казват, о, той е машина. Той ще победи, той няма, нали. Мило, я пробвай това. Което е, бе? Кой ти го купи, той е? Че ми го купи? Че ми го купи? Аз ли, не съм ти го купал аз. И аз си виж протонето. Според мен е много подценявано психичния фактор, където самата подготовка да се настроиш за мача, да си го представяш. Аз винаги си го представям. Дори в момента за сегашния мач си го представям. Представяш си ситуацията, представяш си, че ти си победителя. Дори когато съм говорил с колеги, с приятели, съм казал, аз влизам и аз ще спечеля. Влизам тогава, нали? Влезнах с идеята, че влизам и ако трябва ще умра, няма да дам задна. За да мога просто да влезна в този човек, който съм в клетката, нали, съответно. Имаше такъв риаз, по такъв начин стартирахте, че аз мислих, че един от двамата няма да може да излезе. Ами, то нещо такова се получи, нали? Съответно, за самата анаконда, къде ти спомена, това са техники, които много пъти сме ги изтренирали в залата, не само анаконда и други просто, така няма да ги издавам, нали? И даже Влади предикна, нали, с какво ще спечеля, той каза или ще му вземеш гръб, ще го задушиш, или с анаконда. И съответно беше прав. Даже тогава го очудих колко бързо приключих срещата. Той после ми казваше, наистина, даже аз съм очуден колко бързо свърши срещата, понеже се подготвяхме за доста тегов противник. А и съперника реално беше в много добра форма. Да, пак абсолютно. Така, чисто визуално, ако подходим, беше много добре подготвен. Да, абсолютно. Даже ходил, гледахме го
по състезание извън България. Мисля, че европейски нещо такова ще излъжа, което се е доста, доста добре. В смисъл, аз примерно не съм ходил така на европейски и съответно го преценихме, че има повече опит от мене и си е заплаха. Mm-hmm. Не го взехме за лесни пари, нали? Mm-hmm. Както казват по чужбина. Каза, че си визуализираш срещите, което е голямо оръжие на огромна част от можещите състезатели на ниво UFC, на ниво NFC. Самите те споделят и при Роган, като гостуват, и в различни други формати, в които участват, че работата с спортен психолог и работата, собствената работа, медитация, визуализация и така нататък, е съществена част от тяхната подготовка. Мислиш ли, че вече до такава степен сте състезателите узрели, че сте наясно, че не става просто с едно влизане в залата, с едно зверско изтрениране, с само физически си подготвяне, супер, но трябва и психологическата част да навакса. Абсолютно. Като че ли доста време не се обръщаше внимание на този Да, точно така казвам, че много хора го подценят този фактор, психологическата част, но нали, аз го осъзнах за щастие на време и почнах много да работя на това. В смисъл имах и точно така приятели, съотборници, които ми казваха, че трябва да поработя на това. Държаха ме на здраво стъпил на земята. Съответно, винаги си го представям, винаги си представям какво е там. Даже в началото, когато отидохме в самата зала за Cage Steel, нали, можехме да влезем в самата клетка, просто да я видим. Дори там бях си визуализирах нещата, как ще се движа по самия пот, как ще позиционирам тялото си. Всичко си го виждам в главата. Дори лягам и си мисля за това. Просто как ще протече срещата. Представям си ситуации в главата. Много хора гледат на вас, на бойците, не само в ММА, и в бокс, и в кикбокс, и в майтай, навсякъде, където имам приятели, дори и в борбата, като на средство, с което трябва да се постигне просто някаква победа там. Някакви хора, които нещо се бият, нещо става, а те не си дават сметка, че мисловната част от нещата е също толкова важна, колкото и физическата. И затова настоявам да го изговаряте и вие, да си. Искам повече хора да разберат, че не е един слой, а са много словете, за да може да се постигне такава форма и такава победа, каквато ти записи. Да, това е доста комплексно. Много неща се работи. Не е просто да влезнеш, да хвърляш ръце, крака и нещо да ти се получи. Не е просто да идиш в залата, защото ти виждаш шампиони на лапи и на круша. Има много по залите, нали, където изглеждат много, много атрактивни, като ги видиш в Инстаграм. Ама в крайна сметка идва деня на мача, влизаш в клетката и си ти. И го хиксваш Инстаграма. И го хиксваш Инстаграма със сигурност и там си вече. Аз винаги съм казвал и на приятели, на други хора, че първоначално съм аз срещу себе си. След това вече е другата битка. Като победя това вътре в мен, съм готов за напред. И специално за Cage Steel, аз вече сега поне си давам сметка, че бях победил още преди да съм се качил в клетката. Мохамед Али това казва, че първо трябва да си постигнеш победата срещу самия себе си, за да можеш след това да побеждаваш другите. Абсолютно. Защото сега, нали, хората се чуят примерно страх ли ние, като влезем в клетката, не ли е страх, какво изпитваме? Ами, то е нормална реакция да не е страх. В смисъл, ти не можеш да си смел без да те е страх. Е, това много ми хареса. Да. Защото много ми е клиширано, когато някой каже, как ще ме страх? Аз съм състезател. И какво като си състезател? Най-големият страх, както винаги, идва пак, понеже споменаваш за социалните мрежи, и сега не е като едно време. Сега знаеш, че ако те задушат, заспиш на ринга и всички те гледат, това после ще го видят 1 милион души. Няма да го видят само майка ти и бащата. Нали? Вече е съвсем различно. Не е както едно време. И в същото време пък имаш допълнителна мотивация от това, че ако пък ти спечелиш и успееш да приключиш съперника, позитивите идват изцяло към теб. Така че вече и параметрите на това, което правите, са съвсем различни. Сега във всеки един момент може да те забележи голяма верига и при един добър менеджер и един добър екип, както ти вече имаш, много по-бързо да преминеш напред по скалата, без да чакаш десетки години някаква възможност. Е, тук пак стигаме до темата, че просто нашето поколение сме облагодетелствани с рича на медиите. Да, точно с рича на медиите, както казваш. Иначе има го това, където се притесняваш, нали, нещо да не припаднеш, да не те приспат, да не те нокаутират.
Просто поемаш риска. Без риск няма история. Нещо много важно и съществено. Хабиб казва в едно негово интервю, че докато не загуби боец, не е завършен състезател. Затова за самия себе си той казва, че не се счита за завършен състезател, въпреки че не е победен. Точно защото не е изпитвал вкуса на поражението. В този ред на мисли, помогна ли ти на теб това, че в професионалната си статистика започваш по такъв начин? Да, със сигурност го има това. Приземи ли те малко? Еми, беше гаден шамар. Гаден шамар да си загубиш дебюта в спорта, който цял живот си тренирал. Но аз по принцип не съм човек, който да се надценява. Гледам винаги да съм там, да знам къде съм. Айде така да се изразя. И със сигурност ми помогна. Държеше ме мотивиран. Аз прекарах една година в тренировки. В смисъл, Бушидо беше на април месец, 23-та. Кейдж Стил е сега на май месец беше тази година, 24-та. Това е една година, където я прекарах в тренировки да изчистя сумата и неща в себе си, нали, докато отново реша да се завърна в самата клетка, да се върна да знам, че ще влезне и аз ще съм победителя. Тоест, имаше ли допълнително притеснение заради дългото чакане? По-скоро не. Може би заради това така взривно си проведе матча на Кеш Стил. Това ни изненада всички. И мен ме изненада, и Влади го изненада. Просто така стана. Явно, бях резачка тогава. И той сега съм, да, аз не съм излизал във форма. Пречи ли ти в един момент това, че имаш доста натрупана мускулна маса? Имаш ли, усещаш ли в дадени моменти да ти е затруднение, да ти се, да речем, да ти се отдървят ръцете или прекалено бързо да ти се пълнят с кръв? Аз не бих казал, че имам доста мускулна маса, като за 67 кг, 1,75 м, в смисъл нормално ми е разположена мускулатурата. Никой не ми е проблем, даже се чувствам бърз, пъргав, гъвкав. Абсолютно. Спомена за граплинга и жужицото. Да. Това ти е другата страст, ако може така да се каже. Да, искам да го владея на едно много високо ниво, защото виждаш, че в големите организации хората с това стават шампиони. С това се взимат срещи. Даже ето аз с това си взимам срещи. Със сигурност е по-атрактивно да седиш, нали, в стойка да играеш, но такъв е спорта, играеш според правилата. Да, но пък е по-трудно да приключиш някой на земя. Най-малкото, както и сега от последните няколко гали мога да дам доста примери в UFC, ти през цялото време търсиш rear naked choke в конкретния случай, само че съперника знае ти какво търсиш. Най-малкото пренася тежеща в другата посока, ти вече трябва да бръкнеш с другата ръка. Има много по-продължително и по-разтеглено и заради това голяма част от хората нямат търпението да се стигне вече до това задушаване, защото всички знаят какво трябва да бъде направено. Но там вече идва майсторлъка, уменията. Не винаги ясно е, че в стойка, ясно е, че като забиваш едно маваши кири в главата и съперника падне и припадне и не могат да го освободят, е атрактивно. Да. Както направи Перейра срещу Чеха. Да. Да, и то, там може да си избираме общо взето при него. Всичките му мачове. Да, при него няма съмнение. Но има една допълнителна насада сякаш. Едно допълнително удоволствие, когато успееш да съмитнеш някой. Да, сигурно се е така. Аз наистина изпитах някакво удоволствие. После като си гледах на запис и видях, нали, отстрани вече виждаш като трети човек мача как върви, как си нагласиш ръцете, а това знаеш, че си го правил много пъти в залата и скажеш, ето. И вече като правиш самата техника, и даже аз после видях, че е препанал, аз в самата клетка не разбрах, че съм го преспал. В смисъл, после вече ми казаха и като го видях, нали, на клипче. Но сигурно го има тази нотка на удоволствие, че си успял така атрактивно да завършиш. И то в сабмишън, а не с нокаут, примерно. А тогава на момента ли преценяваш точно коя хватка да бъде? Навик. В смисъл, в момента, ако ми влезнеш краката, ръцете ми ще се позиционират за анаконда. Навик е, обаче аз нещо друго забелязвам, особено на по-високо ниво. Някои от бойците имат толкова голям набор от техники и всяка една от тях умеят да изпълняват толкова добре, че реално те в един момент, заради двоумението, коя точно да използват, коя точно да приложат, губят допълнително време. Виждам такива, които могат да си правят едно или две неща на земята, че те просто минават директно към това нещо, правят си го и си взимат мачове. Еми да, те хората са оказали да можеш три неща, но да ги правиш перфектно. Да. Гледам да не съм от тях, нали, гледам да съм комплексен, да владея и другите съмишани ключове, позиции. Просто
прекалено, как да ти кажа, прекалено добра ми стана на кондата от многото изтрениране в залата и ръцете ми вече сами се нагласят, като ми направиш влизане в краката. Mm-hmm. И съответно така стана. Не съм го мислил, а чак сега ще хвана на конда или чак сега дартс. Просто така ги усетих ръцете, прибрах хубаво, стегнах. Не всеки може и, да бъде. И другото, което е, извинявай, че те прекъсвам, аз постоянно си слушах Влади, смисъл той ме наставляваше. Чувах. Съответно той ми беше казал в съблекалнята, Алекс, няма да падаш на анаконда, ако не си на 100% сигурен. Mm. И аз това си, ми беше в съзнанието и го хващам за анаконда и го чувам, давай, давай, падай за анаконда и тогава се завържах. Защото нали има опасност да останеш отдолу и тогава е неприятно, ако не успееш да го слечеш. И да, това е другото, нали, че слушам и треньора си. Не всеки може да бъде Димитрис Джонсън. Това, което направи срещу Рей Борг, аз тогава коментирах, аз не знаех какво да кажа. Той буквално го подхвърли във въздуха и го хвана за... Да, това си остава така... Това е невероятно. Емблематичен момент в... Това за мен е невероятно, спорта. А той след това пусна клипче, че в залата го тренира. Тоест не го е направил според ситуацията. А си е гонил точно това нещо да покаже на всички, че може да го направи. Това е висше спортно майсторство, според мен. Виж пилотаж, това беше нещо невероятно. Абсолютно. Тогава за първи път виждам, бях свидетел на нещо подобно. И то по време на среща. Ти не го правиш на тренировка. Ти го правиш на гала вечер на UFC. Да, по принцип това са точно срещи, където хората после помнят доста, доста дълго време. Ще ли ти се някога да направиш едно такова изпълнение? Примерно при дебюта си в Хексагон. Ми, да. Да, със сигурност ми се иска нещо атрактивно, което хората да си кажат, ето Алекс. Имаш ли възможност сега да видиш на съперника, да гледаш срещи, да си създадеш някаква представа? Анализирате ли, сядате ли с Влади и с Емо, с останалите? Гледате ли съперника, когато имаш необходимото време, а не при смяна на опонента в последния момент? Сядате ли да направите разбор какво би могло да се приложи на този съперник? Дали би влязла на конда, дали rear neck чок? И това според мен всеки професионален ММА боец трябва да го прави, не е просто някаква прищявка аз дали я правя. Да, естествено, правим го с всеки един противник. Виждаме го преди това, преди да го приемем, нали, за като матч, да бъде се осъществи. След това почваме по-дълбоко да го разглеждаме, да му разглеждаме срещите. Сега специално за този, който, срещу който ще игра, има една среща, мисля, че му видях в YouTube, изгледах му цялата, разгледали сме го с Влади. Съответно по нея си изготвяме някаква тактика за самия матч, как ще процедираме, дали ще гоним повече на земята, дали ще го държим повече време в стойка и така нататък. Да. Дали трябва да го изморя в по-късните рундове, да се пробвам вече да го завърша. Всичко е тактика, всичко е проучване. А след това сядате ли да правите разбор? Как след това? На самата среща, която си провел. Сядате ли пак да правите равносметка? То сега на кейдж ти имам колко 2 минути, мисля, че... Не, когато имате време за това, да, когато да, е достатъчно дълга среща. Разбор ще правиш. Е, добре, тук показвам, ако зъби харесвам това. Добре, добре. Ами, да, по принцип обсъждаме после нещата. Не само на профи срещи, дори на едно състезание по джиу джитсу, после като се приемем в залата, обсъждаме, защо това не ми се е получило, защо това не ми се е получило, например, колко добре съм направил от този транзишън, съм минал в, нали, друг. Всичко го обсъждаме. Не е само профи състезание. Профи. Колко пъти на седмица тренираш? Обикновено, като не съм, като знам, че нямам състезание, нямам или матч, 5-6, иначе от понеделник до петък си тренирам при Влади, отделно правя штанги 2 дена, колко става, 7 и още 2 правя бягане, различни видове, дали ще за издържливост, дали спринтове, още 2 тренировки, стават 9. И сега напоследък ходя на катерене, за да оправим захвата тук на предмишниците, да още по-сами да си правят ключовете. И ако и тях ги пишем, нали, като тренировка, 10 пъти в седмица. Уикендите също, нали, ги използвам да тренирам. Помага ти образованието в НСА? Да, гледам да взема всичко, каквото мога от НСА, докато съм там студент. Как успяваш да ги съчетаваш с всички неща, които правиш? Трудно, трудно. Сега, а имаш ли и друга работа? Да, да, точно това ще да спомена, че е доста трудно така с много години под една мишница и някак си просто умея да си разпределям времето, но това не означава, че не ми е трудно. Примерно, ето лято, когато работех, аз в момента не работя, защото ми е просто
трудно от не сега, той ми взима цялото време, аз се уча за две специалности и съм от 8 до 5 всеки ден там. Нали, просто е невъзможно да ходя да работя, но ето лятото ти казвам, приноставам в 6.30, от 8.30 съм на работа, преди това отивам бягам в НСА, тя работа ми беше просто в НСА, отивам бягам, правя си тренировката, къпя се, застъпвам на работа, изкарвам 10 часа на работа, прибирам се, само пускам един душ, хапвам нещо набързо, отново към залата и това го повтарям от понеделник до петък. Организация? Организация, всичко е до това как си го структурираш, но никога не гледам да е, примерно, работата за сметката на тренировките. В смисъл, приоритизираш, да. А как успяваш да се справиш с при 10 тренировки на седмица с храненето? Обикновено при вас трябва да е в подобен час от деня. Няма как да е в един и същи, както е идеалният вариант, но е, как става това, докато си на работа и докато си на лекции, докато си носиш си храна? Не съм толкова стриктен, точно това, където казваш, по час да ям. Просто ставам, закусвам си след това на обед си ям в НСА или си нося нещо, когато, нали, сега съм в подготовка, мога да си приготвя нещо. Особено ако е там малко преди самия мач, където сварам, нали, килограми. Там намаляш въглехидрата, дигаш протеина? Не, намалям въглехидрата, аз го спирам тотално въглехидрата, да. Не е ли много рисково? Ми, рисково е, но според зависи, нали, тук малко преувеличих, смисъл, ако се движа добре с килограмите, нормално ги свалям. Примерно казвам на Влади, днес съм свалил с колко килограмите, а добре се движиш, примерно хапни нещо сладко, малко да заредиш. И си позволявам нещо сладко да вкарам, примерно. Но това ти е за храненето. Не съм чак толкова стриктен. Не си взискателен да ги разбиваш по макронутриенти и микронутриенти? Да, чак толкова не съм. Даже гледах. Въпреки че ти разбираш, ти на база образованието ти в НСА и въобще ноу-хауто, което имаш, със сигурност знаеш за всичко това. Да, не бих казал, че за абсолютно всичко знам със сигурност, нали? Но за голяма част разбирам, ние точно това учим и разбирам нещата. Просто сега ще излъжа, но дори гледах един подкаст на Карл Сансар, някъде го бях питали, броиш ли си какво ядеш, нали, калории и така нататък, той каза не, аз просто ям. Така че не мисля. Ма знаеш ли защо? Защото хората си мислят, че има, много пъти сме говорили това, че има някаква тайна рецепта, че има нещо, което ако те го следват като пример и те станат като теб, ми няма да станат като теб. Не. Нито ще приличат на Кларк Кент, нито ще имат такава физика като теб, нито ще имат интелектуалния потенциал, с който си натварен, нито разбирането и виждането за нещата, нито нищо. Зависи си от човека. Даже това уеднаквяване, унифициране на хората ме напряга в един момент. Всеки си е интересен и си е силен в нещо индивидуално спрямо него. Универсализацията на хората е нещо пагубно според мен. Защото как мога аз да тренирам като теб? Как може да стане това? Никога не може да стане, защото аз имам две деца, защото давам нощни смени, защото правя 15 000 други неща. Ако опитам да тренирам като теб, може би ще изкарам една седмица и аз така или иначе съм изпоконтузен целия, тогава приключвам за винаги. Разбираш каква ми е мисълта? Да, абсолютно. Не бива всички да се стремят към универсализация. Карл Снасар как тренира? Е, ти можеш ли да дигнеш, можеш ли да клекнеш 400 кг? Не можеш. Да. Тогава какво те интересува как тренира Карл Снасар и какво яде? Да, абсолютно. Ами, по тази тема искам да ти кажа, че именно малко точно. Малко съм краен, но разбираш какво да, искам да кажа. Да, абсолютно те разбирам. Точно това ще коментирам, че аз съм си хванал моята ниша, така, моята структура на деня, моя начин на живот и се водя по него, но на мен е така ми е удобно, на мен е така си го смятам за правилно, не означава, че при тебе ще работи по абсолютно. Аз не казвам хората да не следват примера ти, а че трябва да си намерят за тях какво работи най-добре. Да, именно. Когато, след като приключих с борбата, имах един доста силен период в фитнеса. Правих 150 кг лежанка, правих някакви, стигах до крайности, а не бях много по-тежък, отколкото съм в момента. И те ме питаха, какво, как се храня, как се. То нищо различно нямаше. Аз си се хранех, както си се храня всички хора, тренирах както тренират всички хора, просто натисках много повече от тях в залата. И можех да тренирам много повече от някой от тях. Съответно, това си беше с закъснител за след това. Поразкъсаха се някои мускули, защото след 35-та годишния почва да ти изтича срока на годност. Да, да, почва обратното време, както казва един приятел. И така, мисълта ми е, че всеки от нас си е различен. Да, ти можеш да искаш да станеш като някой, да го подпиташ, какво ти можеш да използваш, но във фитнеса после, ако става въпрос за фитнес тренировка, проверяваш
кое от тези неща работи при теб, а не да се опитваш да го изкопираш едно към едно. Тренировката на Рони Колман е. Тренировката на Рони Колман, ти колко си? 59 кг. И успех ти желая. Колко пъти се храниш на ден веднъж? Какво ядеш? Три в едно и банан. Успех. Примерно, да, станеш като Рони Колман. Да, тук съм съгласен. В смисъл, всеки трябва да види кое работи при него. Ето, примерно, метода за водата. Аз не знаех дали ще проработи при мен. Не знаех как ще ми се отрези, обаче вече знам. Затова, примерно, сега ще си го използвам за напред. Нали, точно тази структура, както свалям аз. Нали? И така. Но всеки трябва да пробва различни неща, да вземе от тук, да вземе от там, да пита този, да пита онзи, да види кое ще действа. Но, примерно сега, че да питам Конър Макгрегор как е успял да стигне до UFC, това не означава, че и при мен ще стане по същия начин. Нали? И да започнеш от утре да си водопроводчик, примерно, защото да, и той е бил. Да, знам. Хората изпадат в наистина в крайности понякога. Този Starstruck, както се казва, този блясък на звездите, така ги успива, okay, че ти си в последния блок в Люлин, обаче искаш да живееш в пентхаус в Майами. Ако ми начертаеш по права линия, по възможно най-права линия пътя от последния блок в Люлин до пентхауса в Майами, и аз ще се пробвам сигурно. Да, точно. Добър пример, да, съгласих се. Социалните мрежи заблудиха малко хората. Заблудиха много хората. Нали? Това ти казвам, аз много обичам да го давам за пример, че шампиони на круша и на лапи има много, както виждаме в Инстаграм, в ТикТок, така нататък, но в крайна сметка излизаш в клетката, излизаш на ринга или дори в залата и нещата седят по друг начин. Имаш интересно последователно възприятие за нещата, които казваш, което според мен би ти помогнало в дългосрочен план. Предвид ти екипа, от който си заобиколен, не само непосредствено в спорта екипа ти, Никола също е страхотен човек. Той си абсолютно в екипа, да. Да, имам предвид, че и не само конкретно в тренировъчния процес, а и извън него. Абсолютно. Изглежда така, сякаш, че имаш всички предпоставки за коректно, за правилно реализиране в сферата на бойните спортове. Надявам се наистина да бъде така, да се превантираш от контузии и най-вече се надявам да започнеш сега добре в френската организация. Старта за самите нас, ние може да си знаем, че ти си добър и че можеш много и така нататък, но там трябва да им покажеш на тях. Да, абсолютно. Първо за екипа да ти коментирам. Значи аз първо, може би е леко и съдба, може малко така имах късмет да се обградя с такива хора, да ми се получат по този начин нещата, но със сигурност виждаме сега хора, където, нали, бойци, не са успели да си сформират екип. Аз съм говорил с такива, нямат този екип, който аз го имам. Аз са доста примерно напред с материала от мен, което ми прави впечатление. Аз вече си имам Влади, имам си треньор, имам си спаринг партньори от ранка на Емо. Отделно работи с менеджер, нали, аз тази година подписах с него, но подписах именно, защото мисля, че това е правилният начин да си изграждам кариерата. И просто се обграждам от такива хора, такъв екип, и за да мога да успявам и да си вървя напред, за да не се лутам, примерно да имам 2-3 треньора, да ходя в една зала, в друга зала. Аз си знам, че имам Влади Кънчев, отивам си в залата, той си работи с мен, знае как играя, знае ми слабите, знае ми силните страни, знае на какво надблягам. И така. Иначе за доказването във Франция, абсолютно. Аз съм убеден, че много хора знаят на какво съм способен, но само на приказки не може да човек да лежи на това. Трябва и доказване. И затова възнамерявам точно това да направя сега, като отида във Франция. А после какво ще стане, ще го оставим на процеса. Успех ти пожелавам във всяко едно отношение. И мисля си, че със сигурност пак ще ми гостуваш, защото не само защото си на ранен етап от своето развитие, а пак да кажеш, защото имаш правилна оценка за самия себе си и за това къде се намираш в света на бойните спортове. Нещо ми подсказва, че с теб много хора ще искат да говорят съвсем скоро. Благодаря ти. Пожелавам ти го наистина. Аз рядко отправям такива суперативи, но наистина за разнообразие от всички, които се бият в градите преди да са постигнали нещо, много се радвам от време на време да имам и такъв гост като теб. Както ти казах, гледам да стоя здраво стъпил на земята. Благодаря ти и успех ти желая в комбинирането на всичко, което правиш и в един момент да можеш да си извоюваш, да правиш само това, което искаш. Това ми е целта, наистина, да, ако мога един ден да се изхранвам само с спорта, това ще съм постигнал мечтата си, може. Дано да бъде така. Благодаря ти.